И за да едно днес ще правим, в това кратко видео ще направим ритуала с тия бомбардирно крокодилята. Лайкнете, харесайте. Те няма да се чуват, понеже сме през Дискорда и нещо се прецака, не знам. Но сега аз ще взема единия бомбардирно. Айде. И... Ехо. Чакай. Натам ли? Стойте сега. Свет към Кришче. Чули, мама? Да. Добре. Тръгнал съм. Не. Не. Да. Да. Да, бе. Знам, това съм направил. Защото няма да кажа. Не, бабе, проблема е, че... Значи имаме хората, които не са с... Това е ясно. Също, значи... Сашко ще разбирахме. С Сашко ще разбирахме на спести Клирва. Менчето съм също почти сигурен, че не останаха само Готио и Велчо. Чакай, как Клирваш хората? Да, съм бил покрай всички. Толкова утре. На! Чакайте, че ми се пренца... Стой! Не са им. Какво? Отвори, понеже съм такова шифнал. Аз си мисля, че трябва да съм бавен, тъп съм. Ама като мене бавно развиваш. Някакси в устата ми имам пясък. Не се въртя! Как се въртя? Брат, не съм се въртял! Oh, that's mine.
Тан, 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 тан. Буквално съм ти в газа. Тън, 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 тън. Пак съм... Този път съм в намитко газа. Айде бе хора бе. Те изтрите малко. Чакай малко. Аз съм тука. На мен да ми го казваш, аз съм си така. Абе, триъгълник. И сега гледаш това. Няма май да стане. Май няма да стане. Да. Няма да го качвам това видео, да знаеш. Провал! Еми, чао! Абонирайте се и лайкнете видеото. Чао! I know.